Както още вчера заявих, аз съм човек, който не бяга от отговорност. Действително това е един тежък инцидент със служител на МВР и може би е момента да изразя и аз съболезнования към близките на служители, към всички негови колеги, както и мен самия в това число. Днес имахме оперативка с всички началници на районни. Споделих така своето мнение с тях. Мога да кажа, че малките компромиси водят до големи проблеми. Съзнавам своята отговорност, която нося като ръководител на областна дирекция на МВР Пловдив и с оглед на поемането и на морална такава отговорност с министъра, след като го запознах с всички факти и обстоятелства по този инцидент, аз ще подам заявление за преназначаване на друга подходяща длъжност, независимо, че към настоящия момент няма данни, които да водят за някаква лична и персонална отговорност към този инцидент. На каква длъжност искате да бъдете предназначени? Това ще реши ръководството. Пловдив или София ще бъдете? Това ще реши ръководството. Кой ще замести господин Чергов? Вижте, сега да разбирам, че вълнуват тези въпроси, но те ще станат факт в рамките, вероятно, на утрешния ден. Питаме ви, защото точно преди една година вие представихте комисар Чергов като новия директор след проблемите и трусовете и относно убийството на Димитър Малинов. Това, че аз съм го представил, не означава, че аз не мога да проведа разговор с него да освободи поста. Имах предвид, и не само с него, а с който и да било областен директор. Вие казахте, че той идва тук, за да подобри дейността на МВР. Това случило ли се? Да, лично според мен се е случило. Присъствието на дете в такава охраняема зона забранена прецедент ли е или е практика? Недопустимо е. Дали е практика, не мога да кажа, просто е недопустимо. Има си правила. Благодаря. Благодаря.